Добър ден, уважаеми зрители, здравейте и добре дошли на националния стадион Васил Левски, където в деня след Великден е време за украшението на 26-тия кръг. Време е за един от най-очакваните от футбол на България двубой. Време е за ЦСКА срещу Левски. Червени срещу сини за 159-ти път в историята на българския футболен елит. ЦСКА влиза в днешния двубой като лидер в класирането. Тима на Саша Илич до този момент с 63 точки. Изключително ключов момент за армейците, които са на точка пред преследвача Лудогорец. От другата страна пък Левски след една седмица на меко казано много сътресения трябва да се изправи срещу вечния съперник в опит да постигне позитивен резултат. Станимир Стоилов се раздели с сините след предходния двубой, спечелен с 1-0 срещу Локомотив София. Заради несъгласие с начина, по който клуба е управляван, оттам насетне пък стана ясно, че Елин Топозаков е човека, който от тук до края на сезона ще застане начело на сините. Елин Топозаков, който ще има своят трети период като наставник на Левски в изключително тежък момент от гледна точка на случващото се в клуба срещу един от със сигурност най-неприятните съперници за сините. Трябва да се справя в този момент. От другата страна пък Саша Илич ще преследва своята първа победа в дербито срещу Левски, след като по-рано през сезона сините спечелиха с 2-0. В впечатляваща форма се намира ЦСКА. 14 поредни шампионатни мача без загуба от октомври месец насам. В този период 12 победи и 2 равенства. От другата страна пък Левски също се намира в позитивна серия. Четвърти в класирането е тима по-настоящем воден от Елин Топозаков с своите 44 точки. 4 поредни успеха, в които успя тима да запази сухи мрежи, добавяйки 0-0 с Лудогорец. Така че 5 мача без допуснат гол за сините. Ето и кои са двете стартови 11-торки. Под рамката на вратата за армейците застава Густаво Босато. Тройката в защита Енес Махмутович, Амос Юга и Юрген Матай. Брали Денор ще действа като ляв халфбек, Тибо Вион като десен халфбек в средата на игрището, Жеферсон, Тобиас Хайнц и Джонатан Линцет в предни позиции, Дюкенс Назон и Маурисио Гарсес. Саша Илич прави 3 промени в своята 11-торка след победата с 2-0 над Славия. Юрген Матай се завръща. Джонатан Линцет също сред титулярите. Същото важи и за Маурисио Гарсес. Ще отправим поглед и към още веднъж това, което има да ни предложи Саша Илич. Маурисио Гарсес се включи още в 30-та минута след контузия на Тибо Вион в предходния кръг срещу Славия. Добрите новини за армейския лагер са, че десният халфбек и лидер по асистенции също така в състава на ЦСКА може да е на разположение още от първата минута, което пък дава възможност на Маурисио Гарсес да действа на върха на нападението, заедно с Дюкенс Назон в опит да прекъснат серия от 4 поредни мача без отбелязано попадение срещу Левски. Ето и на каква 11-торка залага Елин Топозаков, в който е на промяна. На вратата е Пламен Андреев, отдясно на отбраната Жереми Петрис. Келиан Вандер Кап и Ноа Сонко Сундберг оформят двойката централни защитници. Вляво ще действат Цунами. Като опорни халфове са Филип Кръстев и Андриан Краев, Уелтън и Роналдо по крилата. На върха на нападението Рикардиньо, зад гърба му ще действа Ивелин Попов. Най-вече проблемите за сините са свързани с отсъствието на Хосе Кордоба, който беше участвал във всеки един шампионатен двубой от началото на този сезон. Най-използваният футболист до този момент от кампанията за Левски, Хосе Кордоба. Той обаче с мускулни проблеми, които не позволяват неговото участие в днешния ден. Илиан Стефанов, Кристиян Димитров и дълготрайно контузения Билал Бари също извън сметките на Елин Топозаков, за да създадат още проблеми преди първия двубой от настоящия престой на Елин Топозаков. Първи съдийски сигнал на Никола Попов, който за шести път ще води дербито между ЦСКА и Левски. Сравнително близо двата тима, ако погледнем към историята на това съперничество, 57 победи за ЦСКА, 56 успеха за Левски. Колкото обаче и да гледаме към всякакви статистически факти, показатели, временна форма и исторически показатели, колкото и клиширано да звучи, всичко това губи значение и губи стойност, когато на терена са един срещу друг. ЦСКА срещу Левски. Ясно е, че двата тима преследват различни цели. Събитията в двата клуба също се развиват по коренно различен начин. Нещо, върху което наблегна обаче Елин Топозаков в пресконференцията си
преди двобоя запитан за реакцията на футболистите след случилото се в клуба. Самият той заяви, че те могат да са спокойни и да се концентрират изцяло върху работата си на игрището. Дали и доколко ще се получи това, предстои да разберем. Жереми Петрис спечели нарушение в достатъчно удобна позиция за центриране към наказателното поле на Густаво Босато. Спрям бе французина от Джонатан Линцет. Добрите новини за Саша Илич са свързани с присъствието на резервната скамейка на Иван Торицов, който се завръща след около месец извън терените заедно с Лазар Тофекджич. Добър поглед от Густаво Босато. Видя той Тибо Вион. Опита се да превземе доста терен. Тибо Вион не му се получи по възможно най-добрия начин. Топката обаче остава в притежание на червените. Тибо Вион с хубаво подаване към Маурисио Гарсес. Отлична работа в отбрана обаче от Келиан Ван дер Кап, който успя да реагира. Впоследствие е изчистване от цунами. Не най-убедителното такова от бразилеца, което оставя ЦСКА в противниковата половина. Сините обаче овладяха Филип Кръстев към Андриан Краев. Дълго подаване от Андриан Краев към Уелтън. Енес Махмутович достатъчно бързо скъси дистанцията. Уелтън обаче се справя на този етап. Вече ограден от трима противникови футболисти. Уелтън нарушение. Действия от Жеферсон. Разбира се току пред погледа на главния съдия Никола Попов и още едно статично положение в близост до наказателното поле на Густаво Босато. Този път за разлика от преди секунди топката ще бъде поставена от другата страна на наказателното поле на бразилския страж. Двете най-солидни защити една срещу друга в днешния следобед. 12 попадения допуснати от армейците в 25 мача с едно повече от сините в същия брой шампионатни двубой. Филип Кръстев подавна към далечния край на наказателното поле. Твърде силно е то. Нямаше тук вариант, в който Ноа Сонко Сундберг да стигне до паса от Филип Кръстев. Освен всичко останало, пред себе си имаше и Джонатан Линцет и Амос Юга, които бяха готови да противодействат. Иван Попов има обаче преди това извършено нарушение срещу Джонатан Линцет. Андриан Краев в този случай в близо до централната линия наруши правилата. Подаване към Тибо Вион. Втори случай, в който француз не получава топка от дясно. Тук доста по-близо до наказателното поле. Успя до някъде да създаде проблеми на левия крайен бранител на сините Цунами, който в крайна сметка се справи, освен всичко останало пък е Цунами. Направи така, че и действията да бъдат подновени с удар от вратата от Пламен Андреев. Проблеми имаше и за капитана на сините Пламен Андреев в тренировките през седмицата. Много ли стои преждевременно да напусне една от тях. Ето обаче, че за щастие на Елин Топозаков, той е на линия и започва от първата минута. Ивелин Попов стана под топката зад гърба му. Последната Тибо Вион игра с нея всъщност е имало и докосване от футболист в синьо, така че страничното хвърнеще за червените. Осън Косунберг пък се завръща след наказание, за да започне в средата на отбраната, където би следвало да внася сигурност. Би следвало да бъде и в подкрепа на Келиан Ван дер Кап, тъй като Келиан Ван дер Кап е по-малко използвания от двамата футболисти. Густаво Босато опита да прати топката наляво в зоната на Брадли Денойер. Бяха разчетени тези действия от Рикардиньо или да, точно не от Роналдо всъщност, който успя да докосне топката, не остана обаче тя в притежание на сините в противниковата половина. Елегантно докосване от Джонатан Линсет към Брадли Денойер, включен в разиграването и Дюкенс на зон. Отново топка в краката на национала на Хаити, противодействие обаче от Андриан Краев, което е достатъчно добро, за да спре поне този устрем на червените. Всички погледи ще бъдат насочени към Дюкенс на зон с надежди да бъде прекъсната тази серия, за която ви споменах и по-рано от 4 поредни двубоя срещу Левски без отбелязано попадение. От друга страна пък Хайтянина в отлична форма през пролетния дял от шампионата. Тук Левски можеше да действа на скорост, ако не бяха отличните действия на Амос Юга срещу Рикардиньо. На Юрген Матай всъщност срещу Рикардиньо.
на Жереми Петрис. Предпочета да връща топката назад към Ноа Сонко Сундберг, въпреки че само двамата централни бранители на сините бяха в собствената си половина, всички останали в половината на армейците. Петрис към Роналдо. Задържа топката Роналдо, след което я праща в средата на игрището към Ивелин Попов. Пас обаче, който се оказа невъзможен за Ивелин Попов, няколко метра по-назад, отколкото на десетката на Левски му се искаше. Дюкенс на зон, вече действие на скорост. Сундберг е срещу него. На зон. В наказателното поле Дюкенс на зон притече на помощ и Келиан Вандер Кап, който не позволи да стигне до комбинация или удар, въпреки малкия гъл, който беше пред на зон. Сега има центриране от Дюкенс на зон и още една ключова намеса от Келиан Вандер Кап, след като Маурисио Гарсес отигра с глава на близката града. На път бе да се осъществи по идеален начин това взаимодействие между двамата офанзивни футболисти, двамата, които действат на върха на атаката за ЦСКА. Две поредни добри намеси обаче на Келиан Вандер Кап, който записва своят девети матч като титуляр през сезона. В досегашните 8, в които той е взел участие, в 5 от тях на терена са били и другите двама централни защитници на Осан Кусунберг и Хосе Кордоба, като в 4 от случаите Левски е действал с 3 централни защитници, в един от случаите пък Хосе Кордоба действаше като ляв краен бранител. Отново Назон в центъра на събитията, остро подаване от Назон, блокирано от Осан Кусунберг. Гола общо през сезона и 5 асистенции. 12 от тези попадения за национала на Хаити са паднали в лигата в общо 30 мача от началото на кампанията през пролетта. 6 гола и 3 асистенции в 7 двубоя. Това като подкрепа на думите от преди малко, че доста погледи ще бъдат насочени към него. Тобиас Хайнц ще изпълнява ъгловия удар, изключително ефективни армейците при корнерите. Тук обаче не се стига до завършващ изстрел. Топка в ръцете на Пламен Андреев, който търси опция за бърза комбинация в предни позиции. Ивелин Попов в средата на игрището. Продължи към Роналдо. Рикардиньо за Уелтън. Няколко секунди, които позволиха пък на червените да се приберат и пригрупират в защита. Уелтън за Андриан Краев. В близост до него е Ивелин Попов. Краев праща действията надясно, където е Жереми Петрис. Опит за техника от французина, която не се оказа сполучлива, не можа да осъществи и комбинация той. Назон. Хайнц. За Маурисио Гарсес. Не най-доброто първо докосване от Маурисио Гарсес. Все пак внесе лек смут в отбраната на сините. Хората на Елин Топозаков обаче се справиха и в този момент на леко напрежение за тях. Но успешно е дългото подаване на Келиан Вандер Кап, доста метри назад от зоната, в която беше подадена топката, чакаше Уелтън. Дори за футболист с неговата скорост нямаше възможност това подаване да бъде атакувано. 27 мача за Елин Топозаков в този момент като треньор на Левски в предишните му престои като футболист. Пък Елин Топозаков има 15 победи в дербито с ЦСКА. Веднъж се е изправил срещу армейците и като треньор. Тогава обаче сините загубиха с 1-3. Цунами за Роналдо. Той свали за Ивелин Попов. Между двама поставен Ивелин Попов загуби топката Тобиас Хайнц, след това и Тибо Вион опитаха да действат на сигурно. Имаше рикошет в футболист в Симеон при опита на Тибо Вион да изчисти. Краев спечели въздушното единоборство. Кръстев и отново Андриан Краев. Задържан от Маурисио Гарсес. Солиден физически, обаче Андриан Краев остана на крака преди да бъде извършено още едно нарушение срещу него, след което вече дефензивният полузащитник на Левски нямаше възможност да задържи топката. Непозволени действия от Тибо Вион. Леко закъснение, което не позволи на французина да играе с топката. Ясно преминала през Роналдо, който е спрян от Мосюга, след това спокойни действия от централния защитник през Брадли Де Нойер. Топката беше насочена наляво към Джонатан Линдсет. Не можа обаче да се осъществи по възможно най-добрия начин изнасянето за армейците. Отново Левски атакува
и пак от дясно, този път центрирането е към Рикардиньо, на места на Енес Махмутович. Жеферсон със спокойни действия, след това нарушение на Андриан Краев, за което Андриан Краев ще получи и жълт картон. Рисковно влизане за високата топка в този случай от централния полузащитник на сините. Не закъсня изобщо реакцията на Никола Попов. Да изминал четвърт час футбол. Ставаме свидетели на първото официално предупреждение в двубоя. Не е неочаквано, не е и нетипично да има и малко повече напрежение у футболистите и на двата тима в подобен тип двубой. В това съперничество конкретно. Жеферсон да се изправи на крака, без да се налага да му бъде оказвана медицинска помощ. Вече обратно към случващото се на терена. Густаво Босато с дълго подаване, което е овладяно от Ноасон Кусунберг с гърди. Той свали за Жереми Петрис. Дълъг пас от Жереми Петрис. Дебнеше за грешка Уелтън от Енес Махмутович. До такава не се стига Тибо Вион. Индивидуални действия от Тибо Вион, с които преодоля двама противникови футболисти. Не можа обаче да осъществи комбинация с Маурисио Гарсес. Претенции тук и то доста сериозно такива от щаба на армейците, че е било извършено нарушение срещу Тибо Вион, който остава извън пределите на игрището. Именно за това и не спират действията, защото Тибо Вион остана извън пределите на терена, а французина обратно вече в случващото се в подкрепа на защитните действия на ЦСКА. Цунами. Уелтън. И отново Цунами. Двама от карето бразилци в стартовата 11-торка на Левски, действащи по левия фланг на сините. Сега вече действие от ясно чрез Жереми Петрис, оставя той за Роналдо. Пас към крайния защитник. Имаше докосване от Брадли Денойер, което улесни работата на неговите съотборници. Денойер на зон. Включване на скорост от Брадли Денойер. Нямаше как обаче да атакува Брадли Денойер. От тази топка има и маркирано нарушение срещу Дюкенс на зон в близост до центъра на игрището. Ноасон Кусунберг тук за това, че се помогна с ръце, поваляки Дюкенс на зон на земята, беше санкциониран. Там осега за Маурисио Гарсес. Сундберг добре позициониран. Краев се подхлъзна, което позволява на Линцет да овладее. Денойер. Грешно подаване от Денойер. Токва в краката на Ивелин Попов. Важна намеса от страна на Джонатан Линцет, който не позволи на Ивелин Попов да пробва да се откъсне пред него и да търси вече комбинация с някои от намиращите се пред него Рикардиньо, Роналдо или Уелтън. Цунами справи се с Хайнц, след това пас с десния крак към Уелтън, може би малко по-силно, отколкото на Уелтън му се искаше. Това и не позволи на Уелтън да задържи топката в пределите на игрището. Освен всичко останало, е имало и засада на фланговия футболист на сините. За пети път в своята история Левски се изправя срещу ЦСКА след раздяла с треньор. Две победи, две равенства и една загуба. До този момент такава е статистиката преди началото на този престой на Елин Топозаков в начало на сините. Петрис пресече подаването, насочено към Джонатан Линцет. След това по-скоро сигурни действия от Жереми Петрис. Брадли Денор пък и неговите активни действия, откакто свикна напълно с изискванията на родния шампионат, с изискванията на Саша Илич, на ЦСКА. Един от тези, които успяват да създадат изключително много опасности пред противниковата врата. Имахте възможност да видите интервюто с него в студиото преди матча, в което той говори за връзката между него и Дюкенс на зон, а пък именно от тази страна на нападението действат и двамата. Да видим обаче дали оттам ще идват повече опасности или отдясно, където сега Тибо Вион владее. Спряне.
Бовион след действията в защита на Филип Кръстев. Тобиас Хайнц. Асистенции за норвежеца в предходния двубой срещу Славия, с което той стана 13-ти различен футболист на армейците с голово подаване пред настоящия сезон. Доста се нрави и Тобиас Хайнц с изявите си, откакто се присъедини към червените. Мосюга с остро подаване към Маурисио Гарсес, справя се синята отбрана с Маурисио Гарсес, справя се и сега Юрген Мата е с Рикардиньо, само че има извършено нарушение от нидерландския централен защитник срещу бразилския централен нападател. За Роналдо. Успя Роналдо първи да докосне топката, не обаче и да овладее. Ивелин Попов също не можа да я задържи в пределите на терена. В близото него беше Джонатан Линцет, който допълнително да усложни задачата на най-опитния в състава на сините. Линцет, Денойер и отново Линцет, Жеферсон. Не успя да отиграе на места, срещу него беше на Ивелин Попов. Топката отново стига до Ивелин Попов. С едно докосване пробва той комбинация с някой измежду Роналдо и Рикардиньо. Сега топката е в Рикардиньо. Точно изпълнение от страна на деветката на сините с левия крак. Потърси тук изстрел към вратата на Густаво Босато. Твърде далеч обаче от целта отиде топката. Елиан Вандер Кап се спечели на първа топка срещу Маурисио Гарсес. Това се очертава като едно от единоборствата, поне в първите малко повече от 15 минути футбол на националния стадион Васил Левски, което наблюдаваме по-често. Линцет спрян от Андриан Краев, Роналдо. Авантаж от Никола Попов. Топката остана в Жереми Петрис, въпреки нарушението срещу Роналдо. Андриан Краев с едно докосване, изнесен на десния фланг, предпочита да търси комбинация в средата на игрището. Топката премина през Рикардиньо, за да попадне отново в Жереми Петрис, срещу когото има извършено нарушение. След авантажа топката беше в Жереми Петрис пред собственото му наказателно поле. Десния крайен защитник много бързо успя да се придвижи в близост до противниковото наказателно поле, където беше фаулиран от Амос Юга. И още едно статично положение в позиция, която е достатъчно удобна да се търси центриране. Много подаване от Ивелин Попов. Успява да се справи отбраната в червено. Джонатан Линцет, последния, който отигра топката, за да изчисти Тибо Вион, а сега е спрян отново Сонко Сундберг, без да има нарушение от централния бранител на сините. Цунами не се осъществи комбинацията между него и Уелтън. Тук сигурни действия от Тибо Вион. А Маурисио Гарсес може да преследва Келиан Вандер Кап, дебнейки за евентуална грешка. Сега прави същото и с Пламен Андреев. Сигурни действия от Вандер Кап и от Андреев. Без допуснат гол за Пламен Андреев през сезона. От другата страна пък ЦСКА също може да се похвали с доста солиден брой мачове, общо 15 без допуснат гол, 14 от тях за Босато, един за Евтимов. Факти, които спомагат за това да наблюдаваме днес двете най-солидни защити в елита на българския футбол. Цунами колебливо докосване от него, което позволи на Вион да отнеме. Бързо обаче сините си връщат притежанието на топката. Андреев приканва своите съотборници да се изнесат в малко по-предни позиции и предпочете да не комбинира късо с някой измежду Нола Сонко Сундберг и Келиан Вандер Кап. Подаване вместо това към Рикардиньо. Топката се удари по-скоро в гърба на Рикардиньо. Оттам насетне пък Густаво Босато в рамото по-скоро на Рикардиньо. Оттам насетне Густаво Босато нямаше проблеми. Внимателно проследил ситуацията бразилския страж на армейците.
дълъг пас сега от Бусато и епизод пореден на въздушното единоборство между Маурисио Гарсес и Келиан Ван дер Кап. И тук нидерландецът печели. Юрген Матай предпочете да остави топката за Моси Уга. Той е нарадо за Брадли Денойер. Доста пространство пред Брадли Денойер. Сега на Роналдо скъси дистанцията. Денойер комбинира с Джонатан Линсет. На зон, на границата на наказателното поле се развиват действията на зон срещу Жереми Петрис и Нолсон Кусунберг не успя да преодолее и двамата. Дълго подаване. Още един опит за комбинация, този път успешен с Уелтън. Няколко метра назад се върна Уелтън с топка в крака, за да комбинира с Андриан Краев. Дясно от себе си той има Жереми Петрис. И отново действие в центъра. Краев, близо до него е Филип Кръстев. Краев предпочета да подава наляво към Цунами. Имаше време Цунами да си овладее и да центрира към близката града. На место беше от Тенес Махмутович. Линцет атакуван в гръб от Ивелин Попов. Достатъчно добра работа свърши в тази ситуация. Ивелин Попов, подпомогнат и от Андриан Краев, действие от Филип Кръстев, за да може топката да е в притежание на сините, за да може ЦСКА да не изнесе отвъд собствената си половина. И пак Цунами с още една възможност да центрира. Именно това и прави бразилеца. Топката премина над Денойер. Остър пас след това от Роналдо на близката града. Стартира Рикардиньо, за да атакува точно тази зона. Само че паса на Роналдо беше блокиран, за да се стигне и до ъглов удар. Първи такъв за сините. От началото на двубоя той идва в 24-та минута. Червените вече изпълниха един чрез Тобиас Хайнц. Ивелин Попов. Далечния край на наказателното поле. Там беше Цунами. Цунами обаче не успя да отиграе. Или не, по-скоро Келиан Ван дер Кап. Освен всичко останало, Келиан Ван дер Кап извърши и нарушение в въздушното единоборство срещу Юрген Матай. Отново атака за Левски от дясно чрез Роналдо. Техника от Роналдо влиза в наказателното поле. Спряне чисто при това от Амос Уга. Отлична видимост за Никола Попов в тази ситуация. Категоричен жест от рефера и възможност за контратака за ЦСКА. Разочароващо тук беше отиграването от Джонатан Линсет. Опита се той бързо и с едно докосване да комбинира с набиращия скорост на зон. Опитват се сините балансирано да действат, когато изнасят топката, да не натоварват много един или другия фланг. Може би разнообразие малко се търси чрез този подход, изнасяйки през Цунами и през Жереми Петрис. Тук конкретно действията се развиха отляво през Цунами и след това през Уелтън, преди да се стигне до нарушение срещу бразилското крило на сините. Вион. Блокирано е подаването на Тибо Вион. Енес Махмутович след това с глава чисти. Краев. Цунами. Техника от Цунами. Тибо Вион след това с дълго подаване, което може да бъде преследвано от Дюкенс на зон. Пламен Андреев излиза и достатъчно спокойно отиграва. Сваля топката към Жереми Петрис. Проблеми останаха в ситуацията преди малко за Жеферсон, ако не бъркам. Да,
Точно така, сега ще бъде проверено какво е състоянието на Жеферсон от Никола Попков, който трябва да прецени дали да допусне медицинския щаб на червените на игрището. Налага се и това да се случи. Жеферсон преди около 15 минути пострада при единоборство с Андриан Краев, сега отново в единоборство с централния полузащитник. Дойдоха проблемите за Жеферсон. Загуба в шампионата на двубой срещу Левски. Жеферсон в престоя си при армейците. И днес получава доверието на Саша Илич. Марселино Кареасо пък е човек, който се подготвя да се появи на игрището. Явно състоянието на Жеферсон след единоборството преди малко с Андриан Краев няма да позволи на бразилеца да остане на игрището, което означава, че Саша Илич трябва да прави принудителна промяна още преди да изтека половин час футбол в дербито срещу Левски. Преди това обаче се концентрираме върху случващото се. Филип Кръстев спрян от Енес Махмутович, след това пък Дюкенс на зон беше спрян още в половината на червените. Подобен беше сценарий в предходния двубой на армейците срещу Славия, когато Саша Илич пак трябваше да прави принудителна промяна. Пак около 30-та минута. Тогава с проблеми беше Тибо Вион. Нещо, за което ви споменах и по-рано. Впоследствие французина успя да се възстанови на време за дербито с Левски. Сега пък проблемите са за друг от полузащитниците, Жеферсон в случая. Една такава принудителна промяна носи и своите рискове, разбира се, носи и промяна в игровия план, който всеки един треньор е имал. А освен това пък в момента, в който беше спряна играта и Густаво Босато даде знак, че изпитва болка, така че и неговото състояние ще трябва да бъде проверено преди действията да бъдат подновени. Което пък от друга страна ще даде възможност на Марселино Кареасо да се подготви за влизане в игра и така ЦСКА ще е по-малко време с човек по-малко на игрището. Жестът към резервната скамейка беше, че Густаво Босато няма чак толкова сериозен проблем и ще успее да продължи участието си в срещата. Нещо, което за съжаление на Саша Илич пък не се случи с Жеферсон, който директно седна на резервната скамейка, след като получи вниманието на медицинския щаб. Няма как емоциите у Жеферсон да не преобладават в този момент. За съжаление на бразилеца, по-скоро по настоящем те са негативни. Дълго прекъсване, докато бъде обърнато нужното внимание на Густаво Босато, което пък, както спомнах, дава възможност на Марселино Кареасо вече да се включи на игрището, заменяйки Жеферсон. Марселино Кареасо да застане на същата позиция, на която действаше Жеферсон, само че с не толкова силно изразени дефанзивни навици е Марселино Кареасо, който ще трябва да действа в по-голямата част от двубоя срещу Левски, след като тази смяна официално идва в 31-та минута.
на зон с гръб към противниковата врата. Успява да прати топката надясно към Тибо Вион. Погледи към притежанието. 42 срещу 58 са процентите в полза на сините. Сега обаче ЦСКА атакува. Хитро отиграване от Вион. Хайнц в наказателното поле. Добро отиграване и от Хайнц, след което центриране с левия крак на близката града. Без проблеми обаче за Пламен Андреев. Но съобразителни действия от Тобиас Хайнц срещу Филип Кръстев. Успя полузащитника в червено да залъже този в синьо. Рисковано подходи в тази ситуация Филип Кръстев. Тобиас Хайнц обаче остана на крака и потърси комбинацията със своя съотборник. Цунами, Кръстев, Краев, с едно докосване. До този момент разиграването на сините се развива. Уелтон успя да отиграе, не може обаче да комбинира с Рикардиньо. Тук пък Маурисио Гарсес остава под топката. Цунами поставя в не много удобна ситуация Келиан Ван дер Кап. Нидерландец се изчисти до средата на игрището, където Карасо овладя, впоследствие остави за Амос Юга. Денойер, Линцет, спряне Линцет от Жереми Петрис. Върчах искрен между двамата след това единоборство. Обсъждането тук беше в полза на Левски. Санко Сунберг с дълго подаване, твърде дълго обаче за Рикардиньо. Нямаше как бразилица да преследва. От другата страна пък много внимателни действия от страна на Густаво Босато. Много повече от 30 минути футбол на националния стадион Васил Левски в 159-то издание на дербито между ЦСКА и Левски. Все още попадения липсват. Липсват и чистите голови шансове и пред червените, и пред сините. Кръстев, Попов. Кръстев, пак за Ивелин Попов. Възможност за Ивелин Попов. Търси той комбинация на точката за изпълнение на Дуспа. Имаше го и завършващия изстрел. Той обаче беше блокиран, беше маркирана и засада на Ивелин Попов. Иначе близо тук сините до това да застрашат вратата на Густаво Босато. Добра комбинация от дясно. Но изстрела беше блокиран, преди това и засада беше маркирана. Сега сините трябва да се отбраняват. Джонатан Линцет за Тобиас Хайнц. Цунами е срещу Хайнц. Не се получи втората комбинация между двамата полузащитници в червено, а Филип Кръстев успя да пресече подаването, след което беше извършено нарушение срещу Филип Кръстев. Поглед към ситуацията от преди малко, в която бяха заместени Ивелин Попов и Филип Кръстев. Вече имаше маркирана засада. Тя трябва да е от подаването на Филип Кръстев към Ивелин Попов. Иначе завършващия изстрел дойде от Роналдо, а пък добрата работа в защита и отличната намеса, можем да кажем, на французина спомогна за това да се размине без напрежение пред Босато тази ситуация, макар и да имаше маркирана засада. Още нещо, което показва колко ключов може да бъде Тибо Вион за червените, освен неговия принос и в офанзивната част на играта. Споменах ви 6 асистенции за него до този момент от кампанията. Ценен е той в дефанзивните си действия. Висил Гарсес печели въздушното единоборство, след това обаче Дюкенс на зон не можа да задържи топката. Още една намеса от Тибо Вион, дълго подаване от Енес Махмутович в зоната на Маурисио Гарсес. Там Келиан Ван дер Кап се справи. Келиан Ван дер Кап последен игра с топката. Освен това, Келиан Ван дер Кап настъпи асистент рефера Георги Тодоров. В опита си да се задържи на крака Келиан Ван дер Кап стигна до там, че пострада левия крак на един от асистент реферите на Никола Попов. С Хайнц на гърба си остава Краев на крака. Много солиден физически Андриан Краев. Не успя да намери начин обаче, по който да продължи действията към свой съотборник. А пък Тобиас Хайнц получава жълт картон за задържането срещу Андриан Краев и
се превръща в първия футболист в червено с официално предупреждение, идващо в 36-та минута. След като самия Краев малко по-рано през първото полувреме беше официално предупреден, сега неговата съдба сполетя и Тобиас Хайнц. Уелтън атакуван от Маурисио Гарсес. Непозволени действия обаче от Маурисио Гарсес срещу Уелтън. По-малко от 10 минути до края на първото полувреме. Двобоя между ЦСКА и Левски от 26-я кръг 0-0. Продължава да бъде резултата между червените и сините. Краев. Жереми Петрис. Подаването е за Роналдо. Първоначално струва се имаше засада на Роналдо, която сега е маркирана. Няколко секунди закъснение. Вече след като бразилецът беше потърсил комбинация в противниковото наказателно поле. Потвърждение и за нередовната позиция, в която се намираше Роналдо след подаването на Жереми Петрис. На френския крайен защитник на сините в въздушното единоборство срещу Дюкен Станзион и с двете си ръце си помогна тук Жереми Петрис в опита да скочи по-високо от Дюкен Станзион. В края на частта удобно статично положение и за армейците, което ще бъде изпълнявано от Тобиас Хайнц. Кива имаха сините, не успяха да се възползват до край. Добре, да видим сега дали ЦСКА на своя ред ще успее да го направи. Справи се Жереми Петрис с подаването на Тобиас Хайнц. Топка по-скоро близо до границата на наказателното поле, която не представляваше трудност за отбраната в сини. От друга страна пък нямаше футболист в червено, който да атакува именно там. Сундберг, сигурни действия. Чисти Сундберг, след това Роналдо печели още едно въздушно единоборство, а но сега пък действа несигурно, връщайки назад към Густаво Босато. Възползва се Босато от факта, че голяма част от неговите съотборници бяха в противниковата половина. Мигновено прати топката на там Джонатан Линдсет. Дукенс на зон, на сърфно на Осънко Сундберг. Топката в крайна сметка е изчистена от Цунами. Добър контрол от Уелтън, който се задържа по-често в дясно в последните минути, а пък Роналдо премина отляво. Има нарушение, извършено от Брадли Денойер срещу Уелтън. Помогна с дясната ръка в тази ситуация левия халфбек на армейците. Роналдо атакуван от Тибо Вион, а тук ще има жълт картон и за Тибо Вион за тези му действия срещу Роналдо. Трето официално предупреждение от началото на двубоя. Кръстев успя да изпревари Хайнц, само че не и да задържи топката. Днес имаше на Тибо Вион, на 8 Сундберг към Рикардиньо. Рикардиньо е изпреварен. От тамо сега Жереми Петрис трябва да е внимателен, защото Дюкенс на зона на гърба му. Настигнат е Жереми Петрис от Дюкенс на зона и топката отнета чисто от централния нападател от Хаити. Тамо сега назад за Густаво Босато. Малко по-силно от нужното от това подаване от страна на Густаво Босато към зоната, в която се намираше Тибо Вион. Видим дали ще доведе до търсеното разнообразие размяната на фланговите футболисти на сините, именно на Роналдо и Уелтън в последните няколко минути от първото полувреме.
Петрис. Добро предвиждане на Джонатан Линдсър в тази ситуация, което принуди Жереми Петрис да връща топката назад до Пламен Андреев. Много случаите, в които стража на сините играе с нея. Също можем да кажем и за човека от срещния край на игрището, Густаво Бусато. Кръстев свали за Андриан Краев. На зон близо до това да отнеме топката от Краев, все пак съобразително действие от Краев през Жереми Петрис. Вече Уелтън владее от ясно, отново Жереми Петрис. Краев в ляво, топката искат и Цунами, и Кръстев беше близо до Цунами. Получи се комбинация именно между двамата. Кръстев не рискува с подаване между Гърсес и Хайнц. Предпочета връщане назад към Келен Вандер Кап. Вече преснува съм от Сундберг, топката е в Жереми Петрис. Включване от Уелтън. Добре разчетена ситуация от Амос Юга, който предостави топката за Денойер. Сега диагонално подаване от Амос Юга в зона, в която би трябвало да атакува Маурисио Гарсес. Твърде силен е този пас от централния защитник на армейците. Цунами. Добри действия на Тибо Вино срещу Роналдо, за да може французина да спре бразилеца. И то тук на сетне трябва да е изключително внимателен. Най-вече за действията си в защита. Келен Вандер Кап. Петрис по-често използван. Десни фланки именно Жереми Петрис в последните няколко минути. Уелтън. Рикардиньо не можа да осъществи двойно подаване с Уелтън, натиснат от Амос Юга и централният защитник на армейците печеливши в тази ситуация. Ще един епизод на единоборството между Амос Юга и Рикардиньо и пак Амос Юга е печеливши. Първо дълго подаване към Дюкенс на зона. Успя той първи да играе с топката. Впоследствие обаче нова Сванко Сундберг поправи до някъде грешката си, за да може отново на зон да владее. Малко не достигна на Тобиас Хайнц да овладее подаването или поне да отиграе, след като получи топката от на зон, да потърси комбинация с Маурисио Гарсес, който също беше в предни позиции. Не са малко случаите, в които Тобиас Хайнц се задържа в близост до на зон и Гарсес, до атакуващата линия на червените. Действие от Роналдо срещу Тибо Вион за няколко минути, няколко епизода на единоборства между Тибо Вион и прехвърлили се отляво на нападението Роналдо. Енес Махмутович. Именно добра работа на Роналдо, за да може топката сега да е в Уелтън. Скорост от Уелтън, спрян от Амос Юга, не и без цената на нарушение и още един жълт картон. Той отива за Амос Юга. Бързо обработи топката Роналдо в тази ситуация. Успя да я пусне покрай Амос Юга, което не остави много шансове за други действия от страна на централния бранител на армейците. Две минути пък ще бъдат минималното добавено време към първата част. В ситуацията, в която се стигна до нарушението, видяхме добра работа в защита от единия флангови футболист Роналдо и след това опит за бързи действия от Уелтън, там където е най-голямата сила на бразилеца, защото беше спрян. Сега Уелтън отново е спрян. Този път от Енес Махмутович. Много премерено влизане тук на Енес Махмутович. Успя да спечели странично хвърляне в полза на армейците Енес Махмутович. Гарсес изпревари Андриан Краев и свали топката за Дюкенс на зон. Ще се получи ли втората комбинация между двамата? Отговора не, защото имаше намеса на Ноа Сонко Сундберг. Иначе прекрасно взаимодействие преди малко след изпълнението на страничното хвърляне между Маурисио Гарсес и Дюкенс на зон.
близо до това да се осъществи секунди по-късно и втора такава комбинация, само че нова само Сундберг не позволи на това да се случи. Добре разчети ситуацията Сундберг. ЦСКА все пак близо до противниковото наказателно поле. Тибо Вион силно хвърли от Тибо Вион. Топката бе отклонена от футболист в синьо към далечната града, там обаче Жереми Петрис действа на сигурно. И отново Петрис, Роналдо задържа топката преди да стигне до наместа на Енес Махмутович. Няколко случая, в които трябва да е много-много прецизен Енес Махмутович и няколко случая, в които той отговаря на очакванията. Минималното добавено време. Левски пък ще има възможност да погледне към вратата на Густаво Босато. Доколко успешна ще е тя, предстои да разберем. Андриан Краев предпочете да връща назад, а това са и последните действия за първото полувреме на 159-то издание на дербито между ЦСКА и Левски. След малко повече от 45 минути футбол без попадение на националния стадион Васил Левски 0-0. Така се разделяме с този резултат на почивката. Кратка пауза и коментарно студио, след което отново ще бъдем тук и за второто полувреме. FBET. Тръпката е навсякъде. Топ коефициенти за FBET Лига. Уважаеми зрители, завръщаме се обратно на националния стадион Васил Левски за второто полувреме на двубоя между ЦСКА и Левски от 26-я кръг в елита на българския футбол. След 45 минути, малко повече от 45 минути, 0-0 между червените и сините. Липсваха чистите голови ситуации през първото полувреме и пред вратата на Густаво Босато и пред тази на Пламен Андреев. Една принудителна смяна направи Саша Илич около 30-та минута без промени на почивката и за Саша Илич и за Елин Топозаков. Принудителната смяна беше свързана с напускането на Жеферсон, който беше заменен от Марселино Карясо. Кои са останалите изпълнители в червено? Густаво Босато е на вратата, пред него тримата в защита Енес Махмутович, Амос Югай, Юрген Матай, по фланговете от дясно е Тибо Вион, отляво е Брадли Денойер, освен Марселино Карясо в средата на игрището действат Тобиас Хайнц и Джонатан Линцет в предни позиции, Дюкенс Назон и Маурисио Гарсес. От тях двамата се очакват попаданията. Тук пък Андриан Краев замесен в това въздушно единоборство с Маурисио Гарсес. Андриан Краев е футболиста в синьо, който получи жълт картон през първото полувреме за отново въздушно единоборство. Тогава обаче с Жеферсон, който малко по-късно бе изменен, както ви споменах. Тук всички скупчени около Никола Попов, всички в червено. Може би желание за второ официално предупреждение за Андриан Краев. Всички тези действия идват секунди след подновяването на двубоя. За Елин Топозаков на вратата е Пламен Андреев, пред него Жереми Петрис, Келен Вандеркап, Нова Сонко Сундберг и Цунами са в защита. Филип Кръстев и Андриан Краев са двамата опорни полузащитници. Уелтън и Роналдо по фланговете, Рикардино на върха на нападението, зад гърба му действа Ивелин Попов. Сега обаче се фокусираме върху отиграването на Юрген Матай и в последствие изчистването на Филип Кръстев, което можеше да се превърне в доста коварна топка за Пламен Андреев. Още в първия случай, в който червените погледнаха към противниковото наказателно поле, успяха да внесат смут. Центрирането дойде от Тобиас Хайнц. Прецизен пас към Юрген Матай. Най-логичното отиграване от Юрген Матай спрямо позицията, на която той се намираше, беше да потърси комбинация със свой съотборник. Но там насетне пък със сигурност Филип Кръстев искаше нещо друго, а не това, което се случи. Го фудър първи за ЦСКА през второто полувреме на места е на Пламен Андреев. Уелтън опита технично да си овладее, не успява обаче да премине покрай Тибо Вион. Хайнц този път пробва подаване по земя от Тобиас Хайнц, което е пресечено от Ивелин Попов. Впоследствие изнасянето не е успешно. Тибо Вион в наказателното поле стигна се там до сблъсък между
Тибо Вион и противников футболиста беше набрал скорост. Тибо Вион, след което дойде блъсъка между двамата, Андриан Краев пострада. Струва ми се, че има проблеми в главата за Тибо Вион след това един упорство, опитвайки се да отиграе и падайки на земята. Тибо Вион се вряза в Андриан Краев. Единствената цел на Тибо Вион беше тук да отиграе топката. Впоследствие обаче се стигна до неприятния сблъсък между фланговия футболист на червените и централния полузащитник на сините. По-опасна зона получи удар Тибо Вион. Няколко накъсвания на играта в първите малко повече от 3 минути на второто полувреме. През първата част, докато гледам към играта на Левски в защита и най-вече отсъствието на Хосе Кордоба, нямаше кой знае колко напрежение върху двойката централни защитници, нямаше кой знае колко такива моменти върху Новосън Кусунберг и Келиан Вандеркап, така че по-скоро можем да кажем, че по-настоящем не е толкова забележимо отсъствието на най-използвания футболист в синьо от началото на сезона. Освен него, Роналдо и Уелтън са записали също по 25 мача от началото на кампанията. Краев, след като действията бяха подновени, успява да продължи топката към Роналдо. Роналдо срещу Амос Юга. Добро позициониране на Амос Юга. Първоначално си спечели по-добра позиция. Впоследствие имаше нужда и от подкрепата на Юрген Матай. Примерен намес от нидерландеца на зон притиска. Новосън Кусунберг свърши работа, опита на Дюкенс на зон да вкара напрежение при изнасянето на топката от страна на сините и най-вече на Новосън Кусунберг. Страна пък, поглеждайки към това, което ЦСКА сътвори през първото полувреме, може би включването на Марселино Карасо предполагаше и предполага и през второто полувреме да видим малко повече креативни действия в средата на игрището. Жеферсон в сравнение с Марселино Карасо с по-изразени дефанзивни функции, по-често и по-смело напред, съм склонен да вярвам, че може да поглежда Марселино Карасо. Дали и на практика ще видим подобни действия от централния полузащитник, достатъчно време, за да разберем. Не бяха много възможностите и за Тобиас Хайнц, който е изключително креативен да се прояви в тази си светлина. Сега Пламен Андреев трябва да внимава. Излиза Пламен Андреев от игра с глава. Впоследствие добра ориентация от Цунами, който стигна до топката първи, преди дебнещия за неточност Маурисио Гарсес. Вандеркап изпревари Дюкенс на зон, успя да изчисти в странично хвърляне и поне временно да спре похода на червените към наказателното поле на Пламен Андреев. Няколко момента на напрежение именно в тази зона от началото на второто полувреме, така че по-смело поглеждат в предни позиции армейците. Марсинио Карасо за Джонатан Линце. Той още по-наляво, където е Брадли Денойер. Денойер връща топката в средата на игрището към Марселино Карасо. Вдясно включването от Тибо Вион. Топката стига до французина, който пита изстрел с левия крак. Подхлъзна се Тибо Вион, което отне от силата на изпълнението. Съответно, този опит не представляваше трудност за Пламен Андреев. Първи изобщо удар от ЦСКА в днешния двубой. Нещо, което обаче потвърждава казаното преди малко, че от началото на втората част червените гледат по-смело към противниковата врата, за да стигне и до този момент, макар и далеч от желание за вършек. Краев. Само подаване към Роналдо. Трудно, дори невъзможно за бразилския флангови футболист да стигне до тази топка. Сонберг спечели въздушното единоборство с Дюкенс на зон. Топката попадна в Джонатан Линсет, който не успя да осъществи комбинация с Тобиас Хайнц. Кръстев за Ивелин Попов. Справя се с Марселино Карасо. Продължава Ивелин Попов да владее. Паса е наляво към Уелтън, само че е пресечен
от Тибо Вион, който веднага търси комбинация в предни позиции с Маурисио Гарсес, не се осъществи тя. Една идея по-добре позициониран тук беше Кенян Ван дер Кап, което спомогна за това нидерландеца да стигне първи за топката, да я върне назад към Пламен Андреев. Действа от ясно през Жереми Петрис, вече в средата на игрището, където е Филип Кръстев, индивидуален рейд от Филип Кръстев, Рикардиньо. Не първото докосване, което му се искаше на Рикардиньо, така че да може да си поведе топката срещу вратата на Густаво Босато. Оттам насетне пък се справи отбраната в червен. Малко повече динамика в действията на сините сега. Попов. Още веднъж добри действия от Ивелин Попов в малко по-задна позиция. Краев без опция в предни позиции. Връща назад към Жереми Петрис. Агресивни в добрия смисъл, в футболния смисъл на думата действия от страна на Джонатан Линдсет, който максимално притесни Жереми Петрис. Френския крайен защитник намери начин да търси пас по фланга. Амос Юга срещу Роналдо. Роналдо съхрани топката в пределите на терена. Прати я към наказателното поле, само че там Юрген Матай се намеси. А след това чудесен усет от Амос Юга и по чудесен начин елиминира набралия скорост Рикардиньо. Пък нарушение от страна на Ивелин Попов срещу Марселино Кареасо. Секунди от мен Марселин Карасо да се изправи на обратно на крака, за да могат да бъдат подновени действията сега. Юга, Линдсет, Денойер. Не се получи двойното подаване между Линдсет и Денойер. Впоследствие пък ценна намеса от Марселин Карасо, за да може топката да е в Амос Юга, разочароващ диагонален пас от Амос Юга. Нямаше как някой от футболиста в червено да преследва това подаване. Нямаше някой в зоната, в близост, поне до зоната, където беше пратена топката, което улесни задачата на Пламен Андреев. Уелтън. Добра техника от Уелтън. Малко по-силно, отколкото трябваше да си поведе топката той. Сега Маурисио Гарсес създава напрежение в синята отбрана. Пламен Андреев излезе, изчисти, само че още в половината на сините Брадли Денойер овладява. Има подкрепа от Джонатан Линдсет, който доста често се задържа отляво близо до Брадли Денойер. Още едно подаване между двамата. Тук Андриан Краев трябваше да се намесва, трябваше да чисти в корнер. Десетия гол от корнер след асистенция на Тобиас Хайнц, който и сега ще изпълнява, и отиграване на Мено Кох дойде срещу Славия за армейците. Това в шампионата, разбира се. Пак Тобиас Хайнц, коварно подаване и първоначално ми се струваше, че футболистът в червено имаше по-добра опция за отиграване. Впоследствие обаче сините успяха да се справят с тази опасност. Денойер спечели първата топка, в последствие Ивелин Попов надигра Марселино Кареасо. На Мос Юга, назад към Густаво Босато. Сигурни действия, без излишни рискове от страна на Густаво Босато. Доста ефективен във въздуха. Последните няколко случая Маурисио Гарсес. Именно това позволява топката отново да стигне до него. Маурисио Гарсес спрян от Жереми Петрис. Успява Маурисио Гарсес да печели въздушно единоборство, връщайки топката към своите съотборници, а в последствие стартира достатъчно бързо, за да бъде потърсен отново. Тук ключова намеса от страна на Жереми Петрис. Юрген Матай. Вион. Назад заедно с Махмутович. Те още по-назад към Густаво Босато.
1-1 отбор, в който Жереми Петри се замесна този път с Брадли Дануар в последствие. Отиграно от Андриан Краев и странично хвърляне за червените. Юга. Гарсес. Денойер. Центриране към далечния край на наказателното поле без проблем за Пламен Андреев. От своя страна пък Пламен Андреев веднага търси бърза комбинация в предни позиции. Енес Махмутович падна на земята след един уборство своето, но след това се изправи и изчисти. Но отново сините владеят се в противниковата половина, този път от дясно чрез Роналдо, който е срещу Амос Юга. Роналдо ще търси ли изстрел с левия крак? Отговор е да. Едно на ръка изпълнението беше неточно, друго, че липсваше и достатъчно сила в този опит на Роналдо. Със сигурност действия, които не бяха лишени от логика, Роналдо успя да си освободи пространство, през което да шутира, въпреки че имаше двама противникови футболисти. А срещу него сам успя да си изгради тази позиция Роналдо. Петрис се оказа се печеливш в единоборството с Маурисио Гарсес. Линцът, Тобиас Хайнц. Изпреварен от Филип Кръстев, добра работа на централния полузащитник на сините, Андриан Краев и Велин Попов. Вляво от себе си имат Цунами, на левия фланг и Уелтън. Но с Цунами е комбинацията. Индивидуални действия до този момент от Цунами, сега вече той е спрям в изключителна близост до противниковото наказателно поле. Чисти действия срещу бразилския крайен защитник. Тук вече има маркирано нарушение. Жълтия картон пък е за Цунами. Ето тук беше спрян Цунами от Енес Махмутович. Беше добре подсигурен Енес Махмутович от Марселино Кариасо също така. Притежанието по подобие на първото полувреме е в полза на Левски. 46 срещу 54 са процентите. Тук ще има устно предупреждение от Никола Попов към Цунами, може би заради по-гневните реакции в моментите, в които не беше маркирано нарушение преди малко срещу Цунами, след като той беше спрямо Денис Махмутович. Пък с наближаването на, всъщност с отминаването на 60-61-та минута, навлизаме в най-резултатния период за ЦСКА, той именно между 61-та и 75-та минута. Но в тези минути армейците са реализирали 12 от своите попадения, с един по-малко пък реализирани в следващия четвърт час между 76-та и 90-та. Така че моменти, в които Левски трябва да е изключително внимателен от гледната точка на сините, ЦСКА пък да опитва да се възползва от силните си периоди в двубоя. Хайнц намира Дюкенс на зон, трудна позиция за Дюкенс на зон, пробва много атрактивно изпълнение от доста сериозна дистанция, не беше изненадан Пламен Андреев и още един случай, в който стража на Левски търси Уелтън с дълго подаване в предни позиции, тук Уелтън нямаше шанс да овладее топката. За сигурност красив момент от Дюкенс на зон, такъв обаче, който много трудно можеше да се превърне в попадение, не можа да придаде достатъчно сила на удара си Дюкенс на зон. Рикардиньо и намеса Тибо Вион преди да може поне първоначално Уелтън да владее. Още една намеса от Тибо Вион, която обаче вече е с цената на нарушение. Първоначално добре позициониран Тибо Вион продължи обаче Уелтън да бъде изключително настоятелен, за да може да провокира нарушението срещу себе си.
нарушение, което ще даде възможност на Левски да изпълни свободен удар в изключително удобна позиция. Филип Кръстев, разбира се, зад топката за това статично положение. Да видим дали сините ще създадат опасност за Густаво Босато. Остро към близката града. Ивелин Попов, струва ми се, не можа да отиграе зад гърба му. Тибо Вион успя да изчисти и след това добра комбинация между Дюкенс на зон и Маурисио Гарсес. Тук има извършено нарушение близо до страничната линия. Всъщност комбинацията беше между Дюкенс на зон и Тобиас Хайнца. Нарушението е на Уелтън, именно срещу норвежеца. След рикошета по-добре се ориентира Хайнца, в последствие с лявата ръка Уелтън задържа Тобиас Хайнц за фланелката, за които действие получава и жълт картон Уелтън. Миг на по-добра ориентация от Тобиас Хайнц. Ето как успя той да изкара жълт картон за Уелтън, който беше принуден да извърши това нарушение, че Тобиас Хайнц набираше много сериозна скорост. Юрген Матай остава под топката при това подаване към далечния край на наказателното поле. Изобщо от футболистите в наказателното поле на Пламен Андреев не игра с топката. От гледната точка на сините не се наложи да има подобна намеса. Рикардиньо е един от много случаи, в които Рикардиньо има възможност да отиграе, особено в началото на второто полувреме. Жереми Петрис спряна от Маурисио Гарсес. Страничното хвърляне в полза на ЦСКА. Бърза Маурисио Гарсес да го изпълни. Остави се пак този шанс за Джонатан Линдсет. Устремени бяха първоначално на армейците бързо да подобрят действията при неподредената отбрана на сините. Все пак Денойер изпълнява Гарсес. Впоследствие и Марселино Кариасо. Тук може би микна не до край добра комбинация между нова Сонко Сундберг и Пламен Андреев. Топката беше удобна и за да може Андреев да лови Сундберг, обаче беше сигурен в действията си. Паса му в предни позиции към Рикардиньо е по-силен, отколкото трябваше. Обаче, освен това, и Юрген Матай бе на правилната позиция. Достатъчно солидни действия от капитана на армейците. Доста моменти в днешния следобед, в които Нинас Махмутович, както и преди малко му се налагаше да се намесва насигурно или доста прецизно, успява за сега да устои на предизвикателството е на Махмутович. Такъв беше случай преди малко, без излишни импровизации. Просто изчисти топката в странично хвърляне, макар и осъзнавайки, че това ще задържи Левски в близост до наказателното поле на Густаво Босато. Такъв случай и сега. Цунами за Уелтън. В близост до аутлинията Уелтън с двама противници около себе си загуби бразилеца топката. След това Тибо Вион е праща в предни позиции. Осън Кусунберг се намеси. Иначе Дюкенс на зон дебнеше за евентуална грешка от страна на централния бранител. До такава не се стига. Не е неочаквано подобни действия на сигурно да са предпочитани от футболистите, особено когато говорим за дербито между ЦСКА и Левски. Юрген Матай. Пасва от капитана в предни позиции, без проблеми за Пламен Андреев. На върха на нападението в този случай се бе оказал Маурисио Гарсес, много активен и той Дюкенс на зон. Доста често замесени в въздушните единоборства, опитвайки поне първоначално да спечелят първата топка и оттам насетне отново максимално бързо да са замесени в разиграванията след спечелената първа топка. В дадени случаи се получава, в дадени не. От другата страна пък доста се разчита на Уелтън и на Роналдо по фланговете, независимо кой от двамата от ляво и от дясно. Такъв е случая и сега Уелтън
първоначално спечели по-добра позиция спрямо Енес Махмутович. Изстрел на Уелтън към близкия гол на Густаво Босато. Може би микна колебания от страна на Густаво Босато, само че след това топката се отдава сигурно в неговите ръце. Чудесна работа от Уелтън спрямо Енес Махмутович. Действа веднага пък в близост до другото наказателно поле. Дюкенс на зон не успя да стигне до топката. Спряни от Ноа Санко Сундберг и от Жереми Петрис в последствие. Ноа Сюга с поредно спечелено въздушно единоборство. Най-използвания футболист от Саша Илич през настоящия сезон е Амос Юга. Втория в това подреждане е Юрген Матай, който пък за първи път през пролетния дял от шампионата остана на резервната скамейка срещу Славия, като една от немалкото промени, които тогава беше направил Саша Илич. Изобщо действие с размах от страна на сръбския специалист, що се отнася до избора на стартова 11-торка. Изобщо не се свени да прави ротации той в своя състав. Уелтън отново замесен в опасно положение за сините. Уелтън тук обаче е блокиран, а освен това, преди да бъде блокиран от Юрген Мата, има и маркирана засада на Уелтън. Проблеми останаха за Уелтън след това единоборство. Добре успя да си владе топката. Уелтън добре успя да се завърти, само че Юрген Матай беше по-бърз, по-прецизен в тази ситуация. Малко по-сериозна болка остана за Уелтън след това единоборство, отколкото за Юрген Матай. Бразилец обратно на крака, за да може друг бразилец в лицето на Густаво Босато да поднови действията с дълго подаване към Маурисио Гарсес. Вендерсон Цунами с спечелено въздушно единоборство. ЦСКА обаче си връща притежанието на топката около централната линия. Маурисио Гарсес извън позицията си е Цунами, което вади и Келен Вандеркап извън неговата позиция. Го отсъща достатъчно прецизно в последното подаване към зоната, която трябваше Маурисио Гарсес да атакува. Не можаха червените да се възползват от разместванията в отбраната на сините, хванати така в тази ситуация с Цунами малко по-напред, а пък Келен Вандеркап изнесен повече към тъча, за да покрие зоната на Цунами. Линцет. Денойер. Топката е напуснала пределите на игрището. Доста често Линцет в тази роля, близост до страничната линия отляво на нападението на ЦСКА, което пък дава възможност на Брадли Денойер да използва скоростта си, да опитва включвания и да опитва пробиви през зоната на Жереми Петрис. Уелтън. Затворен от двама Уелтън. Топката му е отнета от Тибо Вион, който в последствие предостави за Тобиас Хайнц. Опитва Тобиас Хайнц да е максимално активен, максимално мобилен в халфовата линия, както и по-близо към нападението на армейците, именно там, където е силата на Тобиас Хайнц. Не с такава успеваемост, както в предходните двубои му се получава, обаче на Тобиас Хайнц все пак не спират опитите на полузащитника да е максимално активен, да е максимално замесен в действията. Попов. Пореден случай, в който Ивелин Попов е изтеглен малко по-назад, по-близко до Андриан Краев при разиграването на топката, което дава възможност на Кръстев да заеме неговата позиция между двамата флангови футболисти. Част от това хората на Ерин Топозаков да пробват повече разнообразие при разиграването в средата на терена. Сега Кръстев в тази роля
владя топката, Кръстев обърна се, успява и да комбинира с Уелтън, много близо всъщност до това да успее да комбинира с Уелтън, прати топката наляво. Твърде силно обаче, много малкото, като че ли не достигна на Уелтън да овладее. Печелена топка и след това добър рейд от Филип Кръстев беше спрян. Той е в последствие Иванин Попов замесен в разиграване, но сега възможност за контратака на ЦСКА. Тя е спряна от Андриан Краев. Роналдо Попов в наказателното поле. Иванин Попов само, че поставен в трудна позиция между двама. Топката е в Уелтън. Няколко футболисти в червено около Уелтън. Може би нямаше кой знае колко опции Уелтън пред себе си, преди топката да бъде изчистена и поне временно да бъде прекратено напрежението в наказателното поле на червените. Тибо Вион опита хитро да продължи към своя съотборник, не му се получи на Тибо Вион и след това до голяма степен той поправи грешката си с подаване към Енес Махмутович, който беше в по-изгодна позиция, за да изчисти без излишни рискове при второто отиграване от страна на Тибо Вион. Без нещо нередно в наказателното поле на ЦСКА също така. Ляво отбраната в червено се справи в този момент, а пък сега Джонатан Линдсет има малко повече свобода. Има и включили се на скорост Брадли Деноер, който е спрян от Жереми Петрис. Чисти действия. Не прозвуча съдийския сигнал. Никола Попов в тази ситуация максимално бързо се опита да превземе максимално количество терен Брадли Деноер с това си включване. Ивелин Попов вече към Андриан Краев. Не е най-доброто първо докосване от Андриан Краев, което позволява на Юрген Матай да изчисти. Напък Станислав Шопов и Брайан Морено ще се появят на игрището. Двойна смяна за Саша Илич. Тобиас Хайнц и Дюкенс Назон ще бъдат заменени. Че доста често се опитва Тобиас Хайнц да бъде максимално активен в търсене на по-креативната част от своята игра, но се получаваше толкова често, а пък Саша Илич дава около 15 минути шанс за изява в тази зона за Станислав Шопов, който ще действа като централен полузащитник в предни позиции, пък Брайан Морено се включва в подкрепа на Маурисио Гарсес. Дюкенс Назон пък с 75 минути футбол не успя да стигне до някоя чиста голова възможност. Имаше едно действително доста атрактивно изпълнение от страна на Дюкенс Назон с задна ножица, само че не успя да застреши Пламен Андреев. Да видим сега дали ще внесе промяна в действията на армейците Станислав Шопов и Брайан Морен. Това обаче маркирава нарушението на Джонатан Линдсет срещу Цунами. Елегантно докосване от Цунами, с което той успя да продължи топката към Уелтън. Нямаше опция за авантаж в тази ситуация, затова не беше маркирано нарушението. Центриране към далечния край, където е Ноа Сонко Сундберг. Джонатан Линдсет на правилното място в точния момент от гледната точка на ЦСКА успя да блокира опита на Ноа Сонко Сундберг да върне топката към вратарското поле на Густаво Босато. Нещо, което беше единствената опция пред Сундберг, поставен в тази позиция. Сините все пак остават в близост до противниковото наказателно поле. Още една възможност за Жереми Петрис със силно странично хвърляне да прати топката именно натам. Юрген Матай категоричен, след като топката премина над Амос Юга.
Шопов в последствие пробва комбинация, която не се осъществи. Андриан Краев пресече паса. Петрис, полувисоко подаване от страна на Жереми. Петрис, първото докосване в наказателното поле беше от Роналдо. Опити след това на Амос Югад да предотврати корнера. Те се оказват неуспешни. Максимални усилия вложи централния защитник тук, за да не се стига до ъглов удар за сините. Такъв все пак ще има. Филип Кръстев е за топката. Кръстев към далечния край на наказателното поле. Има го и завършващия изстрел. Име е на места на Густаво Босато. Отлична възможност в 79-та минута пред Цунами. Хубаво фалцово подаване от страна на Филип Кръстев. Всъщност не Цунами, а Рикардино е човека, който прати топката към вратата на Густаво Босато и предизвиква реакция от своя сънародник. Чудесна изява и от страна на Густаво Босато. Още един корнер за сините. Този път изпълнението е на близката града, където Ивелин Попов атакува. Завършващия удар го няма тук. Ще има ли контратака за ЦСКА? Брайан Морено с топка в крака, има подкрепата на Станислав Шопов в предни позиции. Доста пространство пред Шопов. С първото докосване той потърси комбинация, а не овладяване, което ще даде повече опции пред Шопов. Тук има извършено нарушение в средата на игрището от Юрген Матай срещу Рикардиньо, за което капитана на армейците получава и жълт картон. По-добро позициониране с тяло от страна на Рикардиньо. Успя да вземе позиция между топката и Юрген Матай. След това имаше опит на Юрген Матай да играе с топката, който се оказа неуспешен. От друга страна пък нямаше как Юрген Матай да позволи на Рикардиньо да се обърне и да тръгне изобщо към наказателното поле на Густаво Босато. А пък ние още веднъж виждаме на места от страна на бразилския страж на армейците най-чистата възможност в този момент от двубоя, създадена след изпълнение на ъглов удар от страна на Филип Кръстев и завършена от Рикардиньо. Нула на нула продължава да бъде резултата между ЦСКА и Левски при оставащи 10 минути до края на редовната част от този двубой. Рикардиньо изключително близо до четвърто попадение с синята фланелка. Това пък може да се превърне в асистенция номер 5 в шампионата за Филип Кръстев. На места на Густаво Босато не позволи нито едно от двете да се случи. Ефективни армейците при изпълнението на ъглови удари в хода на настоящата кампания. Не само, че конкретно в дербито срещу Левски възможността след подобен тип статично положение дойде точно за опонента. Споменавайки липсата на попадения, може би логично трябва да се върнем към факта, че все пак имаме двете най-солидни защити една срещу друга в шампионата след 25 изиграни кръга. Марсело Карасо, Шопов, Де Нойер. Отново Марсело Карасо. Амос Юга. Дълго подаване търси Амос Юга в зона, в която е Брайан Морено. На границата на наказателното поле е Брайан Морено, овладява топката. Изчистена беше тя от кръка на офензивния футболист. Действията подновени. Станислав Шопов владее. Срещу него е Жереми Петрис. Фалцово подаване от Станислав Шопов. Имаше намеса току пред погледа на Маурисио Гарсес, която не позволи на Гарсес да завърши по възможно най-добрия начин и да прати по-силен удар към вратата на Пламен Андреев. Така че добра реакция в синьо срещу Маурисио Гарсес. Цунами Рикардиньо. Един от малко случаи, в които Рикардиньо се връща метри назад, за да потърси топката на крак. Това даде възможност на Евелин Попов да се озове на върха на нападението. Разбира се, като временно явление. Това сега обратно двамата на своите позиции.
но не са много често случаите, в които Рикардиньо търси подобен тип комбинации. Тук лековата грешка от Амос Огада, след това пък Краев може би не очакваше топката да се озове в него и не можа да осъществи точно подаване. На месеца преди малко пък беше на Цунами спрямо Маурисио Гарсес. Ключов момент от гледна точка на играта в защита на Цунами. Петри спечели първата топка, втората спечелена от Роналдо. Амос Огада от централната линия праща топката към наказателното поле на Пламен Андреев. Извършено нарушение, обаче струми се, Маурисио Гарсес беше потърпевшия. Шопов пък сега ще има възможност вече в отсъствието на Тобиас Хайнц да праща топката към наказателното поле. Към границата на наказателното поле го направи Шопов, където имаше реакция от Роналдо. Изчисти Роналдо, след това опитва да пресира Тибо Вион. Имаше задържане срещу Тибо Вион, след като Роналдо беше преодолян от френския флангови футболист на армейците. В изгодна позиция можеше да се озове Тибо Вион, ако не беше това нарушение, да праща топката отново към наказателното поле при засилено присъствие в червено пред Пламен Андреев. Именно от тази гледна точка пък нарушението от страна на Роналдо беше скоро задължително. Цунами с намеса при подаването към близкия край на наказателното поле успява да изчисти бразилица отново. Тибо Вион, още едно центриране, този път на Осонко Сундберг. Марселино Карясо, този път пък централният полузащитник на армейците, извършва нарушение. Помогна си с ръка, срещу Роналдо дойде фала. Пет минути до края на редовните 90. Цунами с дълго подаване към Уелтън. Епизод пореден на тази комбинация и в днешния следобед, и като цяло през голяма част от сезона на сините. Роналдо поставен, всъщност Уелтън, поставен срещу двама опоненти, не успя да ги преодолее. Спечели и странично хвърляне. За ЦСКА до края на редовния сезон предстои гостуване на Пирин, домакинство на Лудогорец, гостуване на Хебър и домакинство на Ботев Враца. Това показва програмата за тима на Саша Илич. За тази на сините след малко хубаво подаване към далечната града, където Роналдо успява да стреля и има много силни претенции от страна на Роналдо за игра с ръка при опита удара му да бъде блокиран. Минута, в която идват тези действия, 86-та, Филип Кръстев с прецизно подаване към Роналдо. Човека, който блокира изстрела, беше Денойер. Имаше докосване до дясната ръка на Денойер. От тук насетне пък предстои да разберем. Вече, убеден съм, ситуацията се преразглежда с ВАР. Отговорници за ВАР пък са Красен Георгиев и Димо Вълчев. Предстои да разберем какво ще бъде отсъждането на съдийската бригада в тази ситуация. Никола Попов беше далеч от зоната, където се развиха действията след подаването на Филип Кръстев към Роналдо. Ясно дава знак Никола Попов, че консултация между него и ВАР реферите има. А пък сега самия Никола Попов ще бъде привикан на монитора край терена, за да прегледа и той ситуацията, така че със сигурност много-много любопитен момент, в който очакваме да разберем каква ще е преценката на Никола Попов. Да видим. Винаги има доза субективизъм в моментите, в които се стига до такива отсъждания. Докосването го има. Денойер с гръб към вратата, блокира обаче изстрела на Роналдо. Едно е сигурно умисъл в тези действия няма, но да видим каква ще е преценката сега на Никола Попов, след като той и сам имаше възможност да прегледа ситуацията. Никола Попов посочва бялата точка в самия край на срещата.
Левски ще има възможност да открие резултата от 11 метров наказателен удар след изстрел на Роналдо с глава, докосване до ръката на Брадли Денойер. Води до това Левски да получи възможност да изпълни дуспа. Води до това Левски да получи възможност да поведе в заключителните минути от редовното време на двубоя срещу ЦСКА. Води до жълт картон за левия флангови футболист на армейците Брадли Денойер. В двубой, в който не изобилстваха чистите голови положения, развръзката може да дойде в заключителните секунди след изпълнението на 11 метров наказателен удар. Да видим кой в синьо ще се опита да преодолее Густаво Босато. Асен Чендъров и Марин Петков в заключителните секунди на двубоя минути хайде ще бъдат използвани от Елин Топозаков. Рикардиньо и Ивелин Попов ще бъдат заменени. Въпросът е кога. На няколко пъти дуспите през сезона не се оказваха най-успешния прием за сините да стигат до попадения. Да видим дали сега ще е по-различно. Ивелин Попов пък е човек, който ще се опита в вече 90-та, може би и отвъд 90-та минута да преодолее Густаво Босато, да даде аванс на сините, който би могъл да донесе и победата на Левски в дербито срещу ЦСКА. Да видим. Изстрел на Ивелин Попов. Реакция от страна на Густаво Босато. Спасяване от бразилеца. Лови ъгъла Густаво Босато. И успя да спаси изпълнението на Ивелин Попов. Сините пропускат чудесен шанс в 90-та минута да излязат напред в резултата. Естествено, Густаво Босато в прегръдките на своите съотборници, най-вече на Брадли Денойер. Страхотен шанс за сините, страхотен шанс за Ивелин Попов. Густаво Босато обаче успява да реагира. За пореден път 11-метровите наказателни удари не се оказват в полза на Левски. Тук в много-много ключов момент, който можеше да означава и 3 точки в актива на сините, който можеше да означава и победа в дерби номер 159 между ЦСКА и Левски на сметката на сините. Отлична възможност, която обаче не води до попадения благодарение на намесата на Густаво Босато. Ивелин Попов и Рикардиньо сега са заменени и смяна, за която ви споменах и преди малко. Асен Чандъров и Марин Петков са двамата, които се появяват на терена вече за добавеното време на срещата. Разочарование за Ивелин Попов няма и как да е иначе най-опитния в състава на сините. Не успя да реализира от 11 метра. Междувременно пък 3 минути бяха назначени като минимално добавено време, което почти изтече, почти 2/3 от него изтекоха. Може би част от заключителните действия в дербито между ЦСКА и Левски ще последват след това статично положение. Първоначално Станислав Шопов имаше желание да изпълнява. Тибо Вион обаче е човека, който ще го направи. Да видим дали пък тук армейците няма да стигнат до последна добра възможност. Тибо Вион към далечния край на наказателното поле. Амос Юга отклони топката в последствие. Хелен Вандер Кап изчисти и сега възможност за Роналдо, след като се справи с Джонатан Линцет, да демонстрира скоростта си. Подаване предпочита Роналдо към Марин Петков. Добре се развиваха до този момент действията в синьо. Марин Петков обаче, поставен и под напрежение от противников футболист, не можа да осъществи подаване наляво.
Иначе добре се прави преди това пък Роналдо, а сега Цунами. Надясно към Роналдо и още една възможност за бразилеца да демонстрира скоростта си. Бързо подаване към наказателното поле от страна на Роналдо. Излизане от страна на Густаво Босато, пък който слага край на напрежението, поне в този епизод от двубоя. Предпочета тук Роналдо по-бързо да комбинира, търсейки Марин Петков, озвал се на върха на нападението в синьо, отколкото да пробва индивидуален рейд Роналдо, индивидуален пробив. Ние пък още веднъж виждаме спасяването на Густаво Босато в самия край на редовното време от двубоя между ЦСКА и Левски. Спасяване, което е на път да направи така, че за 46-ти път в историята на това съперничество двубой да завърши наравно. Шопов прати топката в малко по-предни позиции. Там обаче тя е овладяна от страна на Келиан Вандеркап. А това са и последните действия между ЦСКА и Левски в двубой. От 26-тия кръг сини и червени не успяха да се победят 0-0 в 159-то издание на дербито между ЦСКА и Левски. Отлична възможност имаха сините в самия край на срещата, когато Ивелин Попов изпълни 11-метров наказателен удар. От той обаче беше спасен от Густаво Босато и благодарение на тази намеса на бразилеца двете нули се запазват. Така се разделяме и с крайния резултат от националния стадион Васил Левски между ЦСКА и Левски 0-0. Вие обаче останете с нашото коментарно студио и отзивите, които следват след малко.